помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Нека сега обаче да чуем какво мислят. Моля вашите аплодисменти за Мария Гроздева. Уважаеми господин премиер, уважаема госпожа Лечева, уважаема госпожа Костадинова, много ми е приятно, че на мен точно се падна честта да приветствам колегите олимпийци. Идват дните, за които мечтае всеки спортист за света, дните на олимпийските състезания. Ние спортистите от България, извоювали правото да се борим за медалите на Олимпиадата, очакваме първите стартове. Готвихме се упорито, дълго време вложихме талант и сили. По отношение на талантите, по отношение на възможностите и по отношение на желанието да побеждаваме, ние не отстъпваме на никого. Заминаваме за Пекин, за да защитим нашите амбиции и да затвърдим реномето на българския спорт. Вие, които сте близо до нас, знаете много добре, че пътят към медалите не е равен и лесен. Вие знаете, че понякога ни беше тежко и трудно и заради обстоятелствата, извън чистия спорт и обикновените тренировки. Но кой в света, в който живеем, не изпитва допълнителни трудности и не трябва да прескача допълнителни препятствия? Настъпи времето, в което за това не говорим. Пред нас са игрите, пред нас са медалите, пред нас са победите. Заминаваме, за да покорим върховете. Благодарим ви за подкрепата, благодарим ви за пожеланията. Готови сме да надминем себе си и да се гордеете с нас. Стискайте ни палци, късмет на всички. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.